Два дни преди крайния срок, партиите, които имаха участие в предишното Народно събрание, Възраждане и ДПС, внесоха своите заявления за участието в парламентарната надпревара. От движението за пореден път призоваха за връщането на диалога и нормалността в политиката. Българските избиратели казват на политиците и политическите партии, ние ви изпращаме там в диалог и взаимен контрол да ни решавате проблемите, а не да се карате и да си лепите етикети едни на други и нашите проблеми да се задълбочават. Според ДПС, дали ще има шансове за правителство след 2 април, зависи от това дали партиите са научили урока си. От Възраждане пък отправиха заявка за победа на изборите и отново поставиха своите условия за евентуално партньорство след вота. Не влизане в еврозоната, второ е спиране изпращането на оръжие към Украйна, тъй като България става потенциална цел при разрастване на военния конфликт. Трето основно е премахване на американските бази в България. Днес документи за регистрация подаде и новият политически играч, който ще се бори с БСП за мястото за автентичната партия на социалистите. Коалиция Левицата е убедена, че левите хора ще намерят своите представители в тяхно лице. Левицата в България понесе тежки удари през последните години и сме дълбоко убедени, че по този начин ще помогнем за нейното парламентарно представителство. Всички познати лица, които формират левицата, са бивши членове на БСП. Сред тях Майя Манолова, Татяна Дончева и Румен Петков. Самият Валери Жаблянов бе изключен в събота от конгреса на партията, заедно с още 12 делегати.